ние отново сме на губещата страна. При това този път, както и вие подчертахте, последствията от конфликта в Украйна ще бъдат с геополитическо значение, а не с регионално. И избирайки отново страната на загубилия, а това безспорно ще бъде Украйна, която не се знае дали ще просъществува като държава след края на войната, ние вкарваме нашата страна и нацията в една бавна трета национална катастрофа, която доубива народа ни. И, за съжаление, вече ние сме свидетели на тази бавна смърт. Ако щете да погледнете демографската ситуация у нас. Път, който е свързан неизменно с включително нашето членство в НАТО и в Европейския съюз, който, позволете ми да кажа, вече се е оформил като военна организация.